Ще се спазва, да. Ще се спазва, да. Ще се спазва, господин Ананиев. Ако продължавате да викате от място, ще ви отстраня от заседанието. Разбира се. Искам да ви кажа, че ще прилагам правилника много стриктно. Днес правилника ще се прилага в духа на буквата. Не на... Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 204, за 185, против 19, въздържали се 0. Предложението е прието, срокът е удължен. Започнете да четете доклада, господин председател на комисията. Седнете се на мястото, когато ви дам думата, тогава. Квесторите, въведете ред. Прави ви бележка по правилника, господин Ананиев. Първа бележка ви правя. Четете доклада. Четете доклада. Четете доклада. Четете доклада, господин. Относно отстрани от залата, направих ви бележка. Седнете се на място. Квесторите, въведете ред. Правилника казва това... Законопроект за изменение и допълнение на изборния кодекс, номер 48-254-01-13. Седнете се на място. Внесен от Корнелия Петрова Нинова и група народни представители на 19.10.2022 година и Законопроект за допълнение на изборния кодекс, номер 48-254-01-41, внесен от Божидар Пламенов Божанов и Ивайло Николаев Мирчев на 31.10.2022 година, изготвен на основание може. Член 77, може. Преди да поискате, спрете за малко, господин Чак, преди да поискате процедура, обявих, че ще се чете правилника. Аз казвам кога, не се дава веднага, поискахте я после. Седнете се на мястото. Господин Ананиев, отстранявам ви за едно заседание. Моля, квесторите, въведете ред в залата. Продължете четенето на доклада. Продължете четенето на доклада. Штани. Спазваме. Спазваме правилника. Да, спазваме. Продължете четенето на доклада. Абсолютно не сме заплатени. Имате правилник, трябва да го спазвате. Не ме гледайте така. Трябва да си спазвате правилник. Прочетете си правилник, спазвайте. Вие ли ще ме учите да го чете? Да, аз ще ви уча. Вие. Имате правилник, има правила, трябва да се спазвате. Спазвам правилника, обявих, че започваме четенето на доклада. Не сме в права, няма зелен стол. Спазвайте правилник. Обявили резултата. Продължете да... Продължете да четете доклада. Продължете да четете доклада. Ако искат да слушат, четете доклада. Закон за изменение и допълнение на изборния кодекс. Комисията подкрепя текста на вносителя за наименованието на закона. Продължете да четете. Той се спазва, господин Петров. Той се спазва. Правилника се спазва. Сериозно ли си мислите, че по този начин ще бламирате работата на заседанието? Сериозно ли мислите? Правилника се спазва. Трябва да спазвате правилника. Има правилник, който трябва да се спазва. Правилника се спазва. Започнахме четенето на доклада. След четенето на точката... На члена ще получите за процедура. Какъв ви е проблема? Ще имате процедура след първия член, след заглавието. Не, не. Не, не. Дадох. Не. Дадох начало на четенето. Прочетохте ли заглавието? Заглавието е прочетено. Обявявам разискване. Обявявам разискване. Заглавието на законопроекта е прочетено. Започваме разискванията по заглавието на законопроект. Трябва да спазвате правилника.
Да. Можем, господин Карадайъ, продължаваме. Да, продължаваме. Искате ли изказване, господин Карадайъ? Прочетено е заглавието на законопроекта. Госпожо Атанасова, процедура ли искате или изказване? Заповядайте за изказване. Добре. По заглавието. По заглавието на законопроекта има ли изказвания? По заглавието на законопроекта изказванията са разкрити. Колеги, може да стоите цял ден тук, имате право и на процедура, имате право и на изказване. Изберете кое от двете искате и заповядайте на трибуната. Отидете и я вижте. Не, идете и я вижте, никой не ви пречи. Отидете и я вижте, продължаваме разискванията. Господин председател. Отидете и я вижте. Господин председател, продължаваме да четем. И продължават и процедурите. Заглавието е прочетено и според мен хората имат право на изказвания по заглавието. Има ли изказвания по заглавието на законопроект? Може да се подложи на гласуване заглавието. Ми да го подлага на гласуване. Заглавието е прочетено. Спазваме го. Спазваме го. Спазваме го. Спазваме го, не видях дигнати ръце за процедури, нямам записвани процедури и дадох да се чете. Не, нямаше процедури. Нямаше. Нямаше процедури. Нямаше процедури преди да обявим четене. Нямаше. Вижте си го видеозаписа, четете си стенограмите. Продължаваме с разискванията по заглавието на законопроект. Вие сте отстранен за едно заседание. Вие сте отстранен за едно заседание. Няма да се спазва правилника, добре. Няма да отстъпиме, докато не се спазва този правилник. Добре. Няма, или спазвате правилника, или няма да стане. Се спазва. Думата за изказване има госпожа Десислава Атанасова. Има ли процедури, питах, вие казвате няма. Процедура, заповядайте за процедура. Ето, заповядайте за процедура. Прочетено е заглавието, имате думата за процедура. Не, не, отворен е законопроект. Уважаеми господин Цолев. Квесторите, отстранете господин Ананиев от заседанието. Квесторите, отстранете господин Ананиев от заседанието, тъй като е наказан с отстраняване. Така, уважаеми господин Цолев, дадохте ми думата. Надявам се, че ще ми дадете възможност и да говоря. Разбира се. Аз апелирах към вас, след като вие не сте сигурен в това, че точка 2 е започнала, да проверите стенограмата. Стенографите са тук пред вас. Могат много лесно да ви кажат, че точка 2 не беше започнала, когато аз направих своето процедурно изказване. И то беше следното. Да, като точка 2 да бъде включена настояща точка 12 от дневния ред. И вие сте длъжен да подложите тази точка на гласуване. Отлично знаете това. Във всеки един момент от пленарното заседание могат да бъдат правени искания за разместване на точки от дневния ред. Не разбирам какво налага да не спазите тази формална процедура. Ако има мнозинство, то ще реши изборния кодекс да остане като точка 2 от днешния дневен ред. Затова вие абсолютно в нарушение на правилника започнахте точка 2 и дадохте думата на господин Чолаков. В абсолютно нарушение на правилника. Това, което следва да се случи, е да подложите на гласуване моето процедурно предложение. Ако то бъде отхвърлено, тогава да пристъпим към точка 2 и думата на господин Чолаков, на председателя на комисията, следва да бъде дадена, след като бъдат изчерпани исканията за процедури. Защото правилникът позволява различни по вид процедури, отлагане на разискванията, отлагане на точка, прекратяване на заседанието и вие не сте в правото си да отнемате гласа на народните представители. Така че
имаше искане за прегласуване на процедурното предложение, направено от моя колега. Така че, ако обичате, моля в следната последователност да подложите на гласуване прегласуване, поискането, направено от господин Росен Костурков, гласуване на моята процедура за включване на като точка 2 на настояща точка 12 от дневния ред и след това да дадете думата на моите колеги, които също направиха искания за процедура. Благодаря ви. Господин Иванов, да ви отговоря. Приемането на предложението на председателстващия за включване на точка 2 изборния кодекс беше с изричното условие изборния кодекс да бъде точка 2. Народното събрание се произнесе с две гласувания и точката беше фиксирана като 2. След това предложение, не може да правите предложение за преместване на точката, защото решението е прието от Народното събрание. Точката е приета с точка като точка 2. Това първо. И второ, вече ви казах, че е недопустимо предложението ви по съображението, което изказах. Не смятам, че е нужно втори път да изказваме. Проверете си стенограмата. Ако имате възражение, има ред, по който може да го направите. Не смятам, че това е реда, който трябва в момента да бъде в залата. Нека да преминем към процедури, към изказвания. Има записани от вашата група 50 и няколко човека за изказвания по заглавието. Има желание за процедура. Вървим нататък. С вас приключихме с процедурите. Има ли друг процедура? Заповядайте. Вие не можете. Вие сте отстранен. Не, вие сте отстранен. Не можете да се изкажете. Не, не можете. Заповядайте вие за процедура. Господин председател, процедурата ми е по начина на водене. Смятам, господин председател, че ние тук установихме едни хубави практики в предишното Народно събрание по спазване на правилник. Вие в момента погазвате този правилник. Не знам какъв епитет да използвам, но ще ви цитирам член 50, който казва, че по процедурни въпроси думата се дава веднага, освен ако има направени искания за реплика, дуплика, лично обяснение или обяснение на вод. Вие нарушавате първо член 50 от правилника, който ние приехме. Второ, вие си позволявате, господин председател, да отстраните народен представител без да мотивирате вашето искане. Този народен представител стана, за да ви каже, че вие нарушавате правилника на това народно събрание. Така че, господин председател, моля, не си позволявайте такива волности. Вие сте там пръв сред равни и вие трябва да владеете залата, трябва да спазвате правилника, а не да тълкувате правилника по начин, който на вас ви е изгоден. Когато искате да мотивирате нещо, моля, не го правете по начина, по който вие го направихте, а го правете аргументирано, като вземете правилника, прочетете го поне веднъж и цитирате аргументацията, защо нещо е прието или отхвърлено. Защото вашата мотивировка в момента издиша, тя няма никаква юридическа стойност и в момента, в който вие направите такава аргументация, може би залата няма да е в това положение, което е сега. Когато спазвате правилника, залата няма да е в това положение, което е сега. И когато, господин председател, вие наистина започнете да бъдете председател, да владеете залата и да не допускате това, което се случва в момента, може би тогава и залата ще ви приеме за председател. Към момента не смятам, че залата приема вашето председателстване на заместник-председател за редно. Затова моля, извикайте председателя на Народно събрание Вежди Рашидов да поеме контрол, защото вие очевидно не се справяте, господин председател. Благодаря ви, господин Камбарев. Има ред, по който ще обжалвате наказанието на господин Ананиев. Правилникът е описан този ред. Аз се аргументирах. Първо направих бележка. За нарушаване на реда го отстраних. Така, има ли други процедури? Дали съм го нарушил правилника, се проверява и ще видим дали съм го нарушил.